Здравейте на всички, добре дошли в този туториал, в който ще разгледаме едни-две доста полезни програмки. С тези програми ние успяваме да се свържем с сървъра чрез FTP протокол, като в случая в QGS ползваме SFTP протокол, защото просто е по-сигурен. Тези програми се използват за директен достъп до файловата директория на вашия сървър, за да може да качвате или сваляте по-големи файлове и най-вече папки. Тъй като е абсолютно нормално, че нашият панел има ограничение на размера на файловете, които могат да бъдат качени в него. Двете програми, които ще разгледаме днес са, може би най-известните, които са безплатни, познати на аудиторията, а именно FileZilla и WinSCP. В момента съм отворил FileZilla на вашите екрани, като програмата изглежда малко страшна за хората, които до сега не са работили с нея, но повярвайте ми, изключително проста е работата с двете програми. Какво трябва да направим тук? Всъщност, откъде да започнем? Първото нещо, което трябва да направим е, като влезем в нашия панел на сървъра, да отидем в File Manager, отиваме на копчето FTP Details и ни излизат ето тези три прозорчета с информация. Тези три прозорчета ни трябват да ги въведеме ето тук. Общо взето те си отговарят на като име, така че просто може да си ги копираме. Слагаме хоста на хост, юзернейма на юзернейм. Портът обикновено понякога програмата сама си го слага, но ние ще го сложим сега на ръка. И паролата, тук е много важно, паролата не ви я пише тук, просто защото паролата е същата като тази, с която се логвате в панела. Така че сега ще си я напиша. И сега ако цъкнем Quick Connect, тук естествено може да си запазиме самата сесия, в случая аз ще го направя, и ни излиза, че вече иска да се свърже, цъкаме ОК и вуаля! Вече сме в директорията на нашия сървър, като вие сега имате абсолютна, почти пълна свобода да правите каквото си искате по вашия сървър. Може да триете папки, примерно аз сега ще изтрия плагинс. Може да едитвате директно в самия панел, като селектирате и отиваме на View и Edit. Сега ще ми го отвори в Server Properties в VS Code, но може да ви го отвори в Notepad, Notepad++ и всякакъв друг тип едитори, като естествено може директно да си едитнете в самата програма. Сейфваме го. Цъкаме Yes. Вече е едитнато. Може да качвате архиви. Примерно аз сега ще кача, тъй като изтрих плагин папката, ще кача друга плагин папка. Като само с drag and drop тя се качва. После може директно в панела да си разархивирате дадения архив. Ще си ви излезе тук, само да рефрешнеме. Може да преименувате някои неща на каквото си искате. Може да местите папка в папка. Примерно ще премести сега World End в World End. Общо взето това е единственото, което е основно за тази програма. Като естествено, както казах, вие можете от ето тук, като цъкнете, да си запазите дадената сесия, като ако искаме да направим, цъкаме на New Site, може да си го наименуваме като примерно сървър. Отново си слагаме нашите данни и ако сега цъкнем OK, и вече може пак да се конектнем към нашия сървър и не е нужно всеки път да го пишеме на ръка. Това е за FileZilla. Сега нека разгледаме и WinSCP, просто положението е почти същото и там. Ето я и WinSCP, която също е изключително проста програмка. Как реално да се свържем с сървъра от нея? Отиваме на New Tab, избираме да е FTP протокол, слагаме порта на 2022, отново hostname на hostname, само че отново си избираме FTP 2022, слагаме си нашата парола и сега ако цъкнем логин, ни излиза, че аз съм сбъркал, просто е трябвало да сменя протокола на SCFTP, както си е било в началото. Цъкаме логин, акцептваме и вуаля! Всичко е отново тук.
като сега мога примерно да махна Essential плагина, просто не ми трябва. Отново може да едитвате абсолютно всичко, да махате, да слагате папки, включително и архиви между другото. Допълнително с това, когато дойдем в сайта, имаме нещо много удобно за вас. Това тук е Connect SCFT бутона. Цъкаме го и може да си избереме с коя апликация, ако имате повече от една. В случая на мен ми излиза WinSCP. Директно може да отворите SFTP Connection, като просто цъкате на Open Link, слагате си вашата парола и то само ще си се свърже, вместо да въвеждате абсолютно всичко на ръка, както и в FileZilla, така и в WinSCP, да си сейфнете вашата сесия като опция за следващо влизане, както и да си правите десктоп шорткъти, но това вече е лично ваше желание. Общо взето е това от този туториал, надявам се да ви е бил полезен. Ако имате някакви въпроси, може да отворите тикет в нашия сайт или в нашия Discord сервер.